изхабили енергия. Затова сега ще направим една организация, с която ще използваме максимално времето и ще направим, който желая, разбира се, поръчка на храна в ресторант Olympic Flame. Така че това, което сега ще направим, който има желание, ще обявим 3 неща, които може да си поръчате и който иска може да заяви, за да може като пристигнем директно автобуса да изпре пред ресторанта и да влезем и храната да е готова. Това е идеята, така че да спестим от вашето време, да не се налага сега в 8-9 часа да чакате по 1 час за поръчка. 3 неща ще бъдат chicken souvlaki, т.е. пилешки шишчета с гарнитура и салата. Другото нещо ще бъде chicken gyros, което е gyros plate, т.е. това, което е в чиния, нарязано месо с гарнитура, отново картофки и салата. И третия вариант, гръцка салата. И вече, ако има някой вегетарианец, може да добавим и, да речем, пица маргарита, нещо такова базово, да са 3-4 неща, за да може от ресторанта, ако им изсипем 20-30 поръчки, да може да реагират, защото ако са много различни, ще стане какафония. Така че, това са 4 неща. Идеята е сега, ще питам всяко едно от тях, който иска да ига ръка и съответно пускам заявката в момента, в който се свържем с интернет, тъй като в момента тук интернет обхват няма. Задните редици всъщност чувате ли? Вие се оплакахте, че не се чува. Защо не казвате? Отзад чувате ли? Сега да. Добре. Така, както казах, сега ще направим поръчка за ресторант Olympic Flame, който има желание. Ще обявим 4 основни неща, които може да си поръчате. Едното е chicken souvlaki или пилешки шишчета с гарнитура, картофки и салата. Другото е chicken gyros, което е гирос нарязан в чиния, заедно с гарнитура, картофки и салата. Третото е гръцка салата и четвъртото е пица маргарита. Така че за тези 4 неща сега ще питам, ако някой има желание, дига само ръка, пускам заявка и когато пристигнем, директно автобус ще спре пред ресторанта и по този начин може директно да спестим време, за да може след това да се приберете към хотела, да се подготвите, да починете и да сте готови за дискотеката. Ресторант Olympic Flame е в центъра. Този, който е до дискотека, баркод. Той ще продължава и с... Да, сега като стигне в Лагана, с автобус ще спре. Първо на хотел, който е Булпалм и Аура, след това на Olympic Flame и след това на кръстовището, по същия начин, както ни взима. Ще ви остави на същите точки. Така че това е като организация и сега в момента да се преборим. Така, за souvlaki. Само да взема телефон да записвам. Cielo. No, cielo. Добре. Вие тук нещо? Chicken souvlaki, chicken gyros, гриб салат и гриб маргарита. Без маргарита и салата. Шишещата и гирос. И десерче. Дочица, ти поръчва чопко. Добре. Чакай, ще не чуя. А?